И здравейте хора, пак сме тук. Сега снимам едно клипче с моя приятел Алекс. Здрасти. Да, както знаете, Алекс също има канал. Каналът му е Алекс Байнов, може да го потърсите, абонирайте се, гледайте клипчета и да. Както знаете, в този сървър не съм ви показвала. И тук имахме къща, но са ни ограбили. Ограбили са ни диамантените работи, всичко. И сега ще живеем под земята, за да не ни ограбят повече. Но може хората, които играят в сервери, след това видео, Да. А тези, дето са крадливи, не знам аз какво да кажа, тия, дето са гадни и крадат, просто вашия проблем. Няма място за повече неща. Си имам, ако са важни. Ето, вземи ги. Добре. Да, пръст не ми трябва. Това също не ми трябва. Добре. Ами повече честови не са ни нужни. Имаме 11. Аз ще взема още малко. Добре, чакай да взема и торчове. Да вземем малко повече дърво от къщата, която направихме, че под земята трудно ще я намираме. Не можем. Тук има пиле. Чакай. Ето, готово взех си. Да. Печките ще вземем ли? Кое? Печките. Ами да вземем само някой. Всъщност да, дай да ги вземем. Ти ли ги взе? Не. Обаче... Да, пажина няма да ми трябва. Не, това няма да ми трябва с едно. Добре. И да вървим на някъде надолу. Чакай малко, че... Изхвърлих една вълна. Я виж, на мене скинът ми е променен. Ами аз точно заради това не те познах. Аз сега забелязах. Аз по принцип трябваше да бъда така от самото начало. Такова синьо желе. Аз те бих как. Има и дървото, няма какво толкова дърва да ни така. Добре, идвам. Ма ти къде си? Добре. Щупи вратата. Ама нямам място. Аз имам, чакай, взех. Трябва да вземем и другата. Трябваше да си вземем диамантените мечове. Те бяха у Йоана. И диамантите ли? За диамантите не съм сигурен, но диамантените мечове мисля, че бяха у Йоана. Абе, кой тук е направил вода? Аз. И не знам защо. Вратите, ето ги. Аз ще взема малко необработено дърво. Време много, само да искаш. Изхвърлих един дървен меч. Дето е накрая. Просто се спусни във водата и тук са много дървета има. Аз имам за неразваления портал в мага. Айде ще си правиме ли къща? Добре.
И да, хора, след малко ще спирам видеото, че като го правя много дълго и просто не ми дава да го кача. Ти може да го режиш някои моменти, къде се събираме провизии. Не, аз нямам проблем. И да. И да, просто сега ще направим мястото на къщата и това ще бъде първият епизод от нашето оцеляване. Какво каза? О, фък, крипър. О, как избухна. Овци. Ей, аз па нямам място. Чакай да изсвърля нещо. А ти къде си? Може ли да се телепортна? Да. Тупа. Тупа. Да. Бе, аз те видях. Да. Малко тук имаше ендер. Браво. Айде, ще правим ли къща? Да. Добре. Под земята... не знам къде да я направим. Тук някъде. Изкопаваме една просто тук. Добре. Ендермен! Ти ще дойдеш ли малко? Идвам. Да го убиваме ли искаш? О, не. Защо да не? Аз не бих рискувал. Ще прегледаме ли тази пещера? Ей, тук има айрон. Ама ако скоча долу да няма зомбите, само че... Аз ли място? Чакай, тук ще изфърля. Тук има много айрон. Идваш ли? Чакай, че тук някой е. Искаш ли тук малко по-надолу да ни е къщата? Добре. Аз тук надолу тръгвам. О, тук има втора пещера. Ела. Човек, ела. Идвам. Право, тук цяло 4. Аз пускам X-ray-а. За който не знае, това е хак. Злато. Чакай, че аз тук се бия с някакъв паяк. Имаме злато. Я ме телепортни за малко.
Да, хора, клипчето май стана доста дълго. Ейхме Голд. Добре, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Очаквайте втори епизод. Ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк. Ако не ви е, палец надолу. Абонирайте се за канала на Алекс и за моя и до скоро.